Здравейте, ученици! В днешния урок ще продължим темата по формули за съкратено множение. Ще разгледаме тъждества от трета степен вече. Ще видим двете основни формули и, разбира се, една задача, с която да разберем всъщност как да ги ползваме. Така че, може да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, за да получавате известия за нови клипове, нови материали за училище. Харесайте клипчето набързо и ако искате да подпомогнете канала, може да направите с дарение през приложението Revolut. Ще оставя информация в описанието, но трябва да имате съответните години за това нещо. Но всяка помощ към този канал, аз наистина оценявам и не може да си представите колко много ми помага всъщност за развитието му. Коя е формулата, която днес ще гледаме? Да се опитаме да получим този израз в нормален вид. Изобщо, за да се опитаме този израз да го разкриваме, трябва да помислим малко върху него, да поразсъждаваме. Имаме примерно две числа, два члена, които сумираме и повдигаме на трета степен. Това е някакъв многочлен, който целия повдигаме ние на трета степен. Какво ще рече? Ще рече, че имаме този многочлен умножен три пъти по себе си. Най-просто казано, това е защото имаме работа с трета степен. Значи нещо умножено три пъти по себе си. Обаче, ние това изцяло можем да го опростим, защото това тук ние знаем вече на какво е равно, тъй като с тази формула за съкратено умножение ние сме работили. Тоест, това веднага мога да го разкрия. Ако не се сещате как става този, така да кажем, номер, вижте в предишните клипове, тези в които разказвам всъщност този израз, как се разкрива, подробно са описани, има примери, вече доста задачи качих по темата, така че ви съветвам да ги разгледате и чак тогава да се върнете да видите това видео. Но, ако вече ги знаете подробно, какво всъщност правим? Това директно го разкривам. И просто ще го умножа по този многочлен, който ми е останал. И какво беше правилото? Всяко по всяко. Значи трябва да умножа А на втора по А, А на втора по Б. После два пъти А, Б по А, два пъти така, така. И накрая Б. Мазало, нали така? Знам, че е мазало, знам, че не е много тривиално, не е много очевидно да се види всичко първоначално, но все пак да действаме. А на втора по А дава А на трета. А на И, А на втора по Б. Ще го имаме. После два пъти А по Б трябва да го умножа по А. Това ще до две. Два пъти А на втора Б. Трябва да го умножа после и по Б. Б на втора по А. И накрая Б на втора по Б. Директно умножавам всяко по всяко, следвам си стъпките, внимавам. Където имам втора степен по първа, дигам. Където имам различни многочлени, т.е. различни множители в този едночлен, тогава гледам А по А дали ще имам, Б по Б, нали? Внимателно определям степените. Доста такива упражнения се правят в 6-ти клас, когато се учат степени, в началото на 7-ми. Тези неща би трябвало да са добре освоени вече. Това, което обаче сега трябва да направим е да видим дали нямаме някакви членове в цялото това нещо, които можем да групираме по някакъв начин. Виждаме всъщност, че тук имаме подобни едночлени. А на втора по Б, А на втора по Б. И тук също имаме подобни едночлени. Тези, айде ще ги означа с две чертички, за да се
отличават. Тук пък имаме b на втора по a, b на втора по a. Подобните едночлени в случая можем да ги съберем, защото тук ще стои единица отпред, да се едно една невидима единица. 1 плюс 2 ще направи 3. Да го запишем това нещо, за да стане по-ясно. Ще имаме, след като съберем тези два израза, този. Или с други думи, една ябълка и две ябълки, три ябълки. Същото нещо ще се случи с това. А на трета и Б на трета са си самички. И самички си остават и до края. В момента, в който гледате дъската, това изглежда изключително объркано. Сигурен съм, че това ви е малко странно, ако се срещате за първ път с него, сложно, оплетено. Не се притеснявайте, напълно ви разбирам. Това, което трябва да се запомни от вас, чисто и просто, цялото това нещо се изтрива. И заради това се нарича все пак формула за съкратено умножение, защото от това директно трябва да знаете това. Междинните стъпки, разбира се, са полезни, защото в случай, че забравите формулата, трябва да можете сами да си я изведете, да знаете как става това нещо. Но разбира се, повечето ученици това, което правят, е да научат формулата. Тя не се учи толкова трудно и в един от следващите уроци всъщност ще направя един така по-сериозен клип с нещо, което не се учи във всяко училище. Даже мога да кажа, че на много, много, много малко места вече се учи. Триъгълник на Паскал. С него всичко се научава много просто, но без него. За момента какво мога да ви кажа като трик да го запомните? Ами вижте какво става с А. А на трета, А на втора, А на първа няма. Б на първа, Б на втора, Б на трета. Тук нямаме Б. Вижте ли? 3, 2, 1. 1, 2, 3. Това е за степените. И просто после записвате. Тук една тройка и тук една тройка. Това е един такъв трик за помнене. Същата формула има и със знак минус, където вижте какво правите. Целите тези отново си ги записвате. 3, 2, 1, 1, 2, 3 като степени, тройка, тройка. Обаче знаците ще са различни. Ще се различават с това, че тук ще сложим един минус, тук ще сложим един минус. А тук плюса се запазва като в горната формула. И разбира се, това, което се ползва, е цялото това нещо се запише като една формула, като просто се запишат на съответните места минусите. И по този начин ние вече имаме тази формула. Ако не ми вярвате за минуса, че това е формулата, опитайте се по същия начин, по който аз направих формулата с плюса, да си изкарате самички. Какво трябва да напишете? Трябва да сметнете а минус b умножено по a минус b умножено по a минус b. Където цялото това нещо го знаете на какво е равно, защото това е формула вече, която сме учили, съкратено умножение от втора степен. Може да видите даже на готово и в клипче как се показва, има го в канала. И просто трябва да умножите по a минус b. Всяко със всяко, както е простото. Ето ви едно нещо, което може да свършите за домашно. Ако имате въпроси, може да ги зададете в коментарите. Сега набързо искам тази формула да я вкараме в един бърз израз. Например, ако имаме х плюс 1 на трета. И ни е казано, че искаме да представим този многочлен в нормален вид. Ето, това ни е задачата, да представим този многочлен в нормален вид. И аз абсолютно директно ще използвам формулата отгоре. Какво ни е казано? Първото число го дигаме на трета степен. Събираме го после с три пъти. Първото число на втора степен, по второто число на първа степен. Добавяме три пъти първото число на първа степен,
по второто число на втора степен плюс второто число на трета степен. И разбира се, за да бъде в нормален вид, трябва каквото можем да ще го сметнем. Тъй тук сметките са елементарни, защото кажи речен, всякъде имаме 3 по 1. Ето. Това е всъщност нормалния вид на този многочлен от трета степен. Тези две формулки тук могат още да, така са известни като купна сбор на два израза и купна разлика на два израза. Ако имате въпроси, пак отново казвам, задайте ги в коментарите, аз ще се опитам да отговоря на тях. В следващото клипче ще реша още няколко задачи от такъв тип, така че ако са ви интересни, а и за да се упражните и да затворите своите знания, то ви приканвам да изгледате и следващия видео урок.